Благодаря на всички, че се отзовахте на тази покана, на нашето списание Аспекто и на университетското издателство, към които също, разбира се, специални благодарности. Най-напред трябва да кажа, че това нямаше да бъде възможно, ако го нямаше нашия издател Васил Александров, а да си издател на такова списание в днешно време си е проява на смелост. Нямаше да бъде такова, ако не беше и главният редактор Калина Андролова. Лия Димитрова, която е нашия арт-директор, Иво Христов и всичките наши сътрудници, хора, с които работим заедно. Част от тях са тук, доцент Дарина Григорова и доцент доктор Валентин Вацев. Решихме да направим това нещо заедно, защото това са хора, които действително мислят различно и не мислят в канона, не мислят в налагания шаблон. Озаглавили сме това нещо, тази наша среща, сме озаглавили новия световен сблъсък. И аз веднага ще кажа, че страшно много се радвам, че има такъв сблъсък. Тоест, има сблъсък на идеи, има сблъсък на политики, има сблъсък на концепции за света. Радвам се, защото съвсем доскоро ние живеехме в един тотално безалтернативен свят. Особено в годините след падането на Берлинската стена, може би до към разразяването на световната икономическа и финансова криза, ние живеехме в господството на либерализма, най-общо казано. Аз не казвам, че това е лошо или че това е добро, просто казвам, беше лошо това, че е едно единствено. А винаги знаете, когато има едно единствено нещо, нещата не вървят много на добре. Дори така наречената левица, говоря в световен мащаб, дори и тя беше прегърнала така с радост най-крайните идеи на либералната философия, либералната политика. И не случайно политици като Маргарет Тачър, когато я питаха след края на кариерата й, кое е най-голямото постижение, госпожо Тачър, на вашето управление, тя казваше Тони Блеър. Защото лидерът на новите лейбаристи действаше не много по-различно, отколкото госпожа Тачър. Така че ние действително живеехме в този свят еднополюсен, еднопланов, не само като политики, но и като идеи. И особено действително след падането на Берлинската стена, това стана абсолютна догма. Края на историята стана абсолютна догма. Никой не смееше да оспори новия либерален или по-скоро неолиберален консенсус от страх да не мине за много глупав, много назадничев или много не така в коловоза на времето. Между другото, ние сега тия дни, тези седмици, отбелязваме с много патос и с много апломб 25 годишната от свободата. Това за мен е една тотална бутафория. Имам предвид не 10 ноември 1989 година, защото това действително е повратна дата в българската история. Имам предвид отбелязващите я днес. И малумното изявление на президента Плевнелиев онзи ден, че той бил участвал на митинг на 10 ноември, е просто така финала на цялата тази бутафория, която се излива и от националните медии, която се излива от всички възможни източници, подплатени естествено с щедри спонсорства от други фондации. Като най-интересното е, че най-големите борци за демокрация са бившите или много свързани с БКП лица, или свързани с държавна сигурност лица, но така или иначе това се оказаха нашите либерали, нашите борци за демократичност и изобщо тези, които трябва да ни въведат в новия коловоз на мисълта. Радвам се, че вече този свят нашия не е безалтернативен. Има различни виждания, които стават все по-популярни. Има различни обяснения на света, които стават все по-популярни. Вече има автори като Славой Жижек, Наоми Клайн, като Дейвид Харви, като Пол Кругман, като Стиглиц, като Томас Пикети, които се четат не по-малко, отколкото се четат класиците на пазарния фундаментализъм и на пазарното обяснение на целия свят. Това показва, че действително хората имат нужда от нещо ново, хората имат нужда от нещо различно. На тях им е писнало да ги баламосват с идеите за това, че всичко се решава от пазара, че всичко се решава на принципа купувам-продавам.
Действително хората имат нужда от нещо много, много по-различно. И виждаме дори и тази гражданска съпротива, която върви от няколко години в целия свят, възмутените в Испания, окупирани в Съединените щати, на много други места, хора, които искат различна политика, хора, които искат нещо различно от пазара и нещо различно от тази максима, че човек за човека е вълк. На мен, съвсем искрено ще го кажа, ми е много мъчно, че тук нашата така наречена гражданска енергия, гражданско общество, отново минава под вече толкова дрипавите и толкова изпокъсани знамена на неолиберализма и на това, че хората, които, или не разбира се хората, но тези, които говореха по телевизията от тяхно име, на протестите през миналото лято, много държаха да се изкарат богати, успешни, проспериращи, които нямат проблеми с плащането на тока, и за тях всички, които имаха проблеми с плащането на тока, бяха глупави и нефелни. Това според мен е много вредно. Има вече и политическа съпротива срещу този начин на мислене. Всички знаете това, което прави Сириза в Гърция, или това, което сега е може би по-актуално, това, което прави Подемос в Испания. Също да, това ти ще го кажеш. Партия като Подемос, която е създадена януари месец тази година и която вече е на първо място в социологическите проучвания. Партия, която може да спечели следващите избори в Испания, които са до година. На мен много би ми се искало в България също да има организация, движения, партии, както искате ги наречете, които ще могат да привлекат толкова много привърженици, така както го правят хората в Гърция или в Испания или на други места, защото знам, че има желание за такъв тип разговор, има желание за такъв тип политика и този разговор сега, който водим, действително показва, че хората са се уморили от тези стари либерални клишета, те имат нужда от нещо различно. Няма да говоря повече, просто ще ви кажа, че всеки един от вас, който иска, може да вземе думата с единствената молба да се представя и да бъде кратък. Сега ще дам думата и на Иво Христов, след което и вие ще имате време за въпроси и другите ни лектори. Иво, заповядай. Благодаря на Петър. Ще започна с неизбежния личен преамбюл. Най-напред аз съм приятно шокиран от това, че толкова хора откликнаха на нашата покана за първа публична среща с нашите читатели. И за разлика от рутинираните лектори до мен, аз нямам практика да говоря пред такива големи аудитории. Едно е пред камера, друго е пред аудитория, тъй че бъдете снисходителни. Призван съм да кажа няколко думи относно списанието. То стартира де-факто миналата есен, макар първия брой да излезе в началото на тази година. И онова, което ни събра, е това, което чувам от много хора напоследък, включително такива, които, както казват някои журналисти, антропологически принадлежат на либералната класа в България. Те казват: вие пишете много неща, които мнозина мислят, но не смеят да кажат. Оказва се, че това е така и вашето присъствие тук е потвърждението. Преди 2 дни отбелязахме 25 години от 10 ноември 1989 година и за хора около 40-те, колкото е възрастта на повечето автори в списанието, господин Вацев е малко по-млад, но другите сме все там някъде, живота се разделя на две. Една половина в тогавашния соц и една половина в така наречената днес демокрация. Онова, което забелязваме, е, че преди живеехме в едно идеологическо клише. Всичко добро беше на изток, всичко порочно и лошо беше на запад, макар в края на соца масово да се споделяше обратното мнение, но идеологическата шапка диктуваше това. Към днешна дата нещата не са особено променени с тази разлика, че полюсите си размениха местата. Идеологията е деформираща призма, през която българите възприемат света. Уви, и преди, и сега. Аз ще изпреваря един ваш въпрос, защото съм сигурен, че някой ще го зададе. Често ни казват: вие сте много проруско списание. Имате ли това впечатление? Да.
И аз съм съгласен с това, защото дори само поради факта, че Аспекто единствено коректно представя оригиналната позиция на Русия в един конфликт, поради това е нарочено, че е проруско, тъй като общия информационен тон в България е толкова деформиран, че да спазва журналистическата етика и деонтология минава за лош тон. Същото беше и на времето. Помните, нашия колега Тома Томов, който за жалост не е тук, често беше уволняван поради това, че споделяше и по нещо отвъд океанско в кадър. Идеологията е деформираща призма, казвах. И това, което ние избрахме като подход, е да разглеждаме конфликтите през призмата на геополитиката, на културата и на човешкия характер. Това са три устойчиви ключа към историята. Защото геополитиката, колкото и помпозно да звучи, всъщност е сбор от неща, които не се променят. Географското положение е все същото, ресурсите са сродни и те са прикачени към земята, населението нараства бавно, културните натрупвания са трайни, езика се променя с вековете, но той е един и същ. Тъй, че геополитиката е устойчив ключ. И това, че една държава ще прегърне една или друга идеология, това няма да промени нейната геополитическа характеристика. Има неща, да речем, британския джентълменски код в поведението не се променя от това, че управляват консерватори или лейбаристи. Затова културата е дълбокия фундамент. Преди дни правих интервю с доктор Николай Михайлов, който ни оказва честа да бъде тук в публиката. И той тогава каза нещо много интересно. Той каза, че когато идеологията уваканти една територия, нейните обитатели стават идеологически безстопанствени. И тогава онова, което ги споява, което организира живота им, това е техния културен фундамент. Това са роднинските връзки, това са кодовете на общуване помежду ни и така нататък. Уви, в България се оказа, че този културен фундамент е много тънък, а за 25 години той изтъня допълнително. Но фактът, че ви има тук, показва, че нещата не са загубени и не са безвъзвратни. Човешкият характер е третото нещо, което не се променя през вековете. Той е почти същия. Пороците, изкушенията, добродетелите остават едни и същи, независимо от режимите, които... Чувате ли ме ясно? От режимите, които се сменят. Затова в Аспекто ще намерите и много разкази за емблематични човешки съдби. Това са трите устоя, на които почива нашето списание. Надявам се те да будят вашия интерес. И разбира се, споделеното кредо на всички автори, това е критичната мисъл, която не се спира пред никакви предубеждения и никаква политкоректност. Мисля, че Петър даде достатъчно залози в това отношение в своето встъпително изказване. Ще се огранича с това, за да имате време, ако се интересувате, да зададете вашите въпроси. Благодаря на Иво. Действително, да, мерси. Ви моля да кажете това, което мислите. Между другото, ще се хвана за една реплика на Иво, когато той каза, че според някои хора ние сме проруско списание. Една от причините за да има такова мнение е, знаете ли коя? Това, че ние сме критично настроени към световната суперсила, единствената Съединените щати. Според мен трябва да бъдеш настроен. Това е задължително. Да бъдеш критично настроен към световната суперсила. И съответно по така елементарен начин на мислене, след като ти си критично настроен към тази сила, значи трябва да ти е платил нейния основен противник. Нали? Ако си срещу ГЕРБ, значи задължително си човек на БСП и обратното. Нали? Тази манихейщина за мен е много несериозна и много бих искал да избягваме. Но така, вие сте наред.
Здравейте, казвам се Христина Христова. Едно от нещата, които правя, е, че се занимавам с публицистика. Първо искам да кажа, че аз ви поздравявам за наименованието Аспекто, защото това означава определен класически цивилизационен код, който е европейски. Това означава, че вие не сте просто привърженици на Евразия в смисъла само на Азия, а вие сте европейци, които се опират на нейното старо, изконно, класическо наследство и България е част от това. Казвам го като класик, българин и националист. Благодаря ти. Искам само да кажа две думи на цялата редакция. Знайте, че всеки месец за мен има едно свещено ритуално време, което се изразява в следното. Запалване на любимата ми свещ, откъсването на тънкото найлонче на поредния брой на Аспекто, пускане на моята любима музика и потъване в невероятното пространство на вашето списание. Поздравявам ви, защото това не е просто политическо, аналитично, геополитично списание, а наистина това е едно списание, което храни духа, храни нашия културен фундамент, който наистина вече е така твърде пресъхнал. И удоволствието от това да бъдем с вас е наистина голямо. Казвам го не само от свое име, а от името на мои приятели. Продължавайте така, запълнихте една ниша, която явно беше крайно време някой да я запълни. Просто се появихте в последния момент и на време. Продължавайте. Благодаря ти. Не знам, във всеки случай се опитваме действително да правим нещо различно. Опитваме се да вървим срещу преобладаващия дискурс. Просто като вляза в тая сграда не мога да не употребявам такива думи. И доколко успяваме, това вече вие ще кажете. Сега искам да чуем доцент Дарина Григорова. Защо поканихме Дарина? Защото, разбира се, много я уважаваме и смятаме, че тя е един много сериозен човек, не просто сериозен учен, а смел човек. Това го казвам, защото то за мен е страшно важно, защото може да си сериозен учен, може да си много задълбочен, много начетен, да си изчел сума тия книги, да знаеш сума тия езици и пак да си страхлив и не смееш да си кажеш позицията. Дарина е един от хората, които не се страхуват да си кажат позицията, дори когато е в така неблагоприятна среда поставена, както между другото и повечето хора, всъщност всички хора, които ние уважаваме и на чието мнение държим. Доцент Дарина Григорова. Благодаря на всички, че сте тук, на Аспекто, че постави традицията на такива кръгли маси с участие на читатели, редактори, автори. За мен Аспекто е дисидентско списание, на мен това ми допадна в него. Мисля, че за сега е много яростно наистина. Надявам се, ако се появят още такива литературни, публицистични кръгове, тази ирационалност ще спадне, но критичността не е само на Запад, тя и на Изток, а и вътре към нас самите. Така че в това отношение мисля, че Аспекто е интересен и надявам се ще бъде дълголетен жител на нашето пространство, което е доста нездравословно и нехигиенично напоследък от гледна точка на публичност и критично мислене. Това, на което ще ви обърна внимание, тъй като дискусията беше озаглавена, че е за новия световен сблъсък, имаше великолепен клип, който видяхте. Тази тема веднага навява асоциациите за нов световен ред. И се сетих за брошурата на Хърбърт Уелс «Новият световен ред», която той публикува 1940 година, т.е. самото начало на Втората световна война. Той там описва как в началото на Първата световна тази част от неговото общество, с която той общува, си е представила, че Френско-пруската война и нашата освободителната 77 и 8 руско-турската ще бъде последната война, ще бъде установен балансът на силите. И 40-та година той предлага нов вариант за световен ред и световен мир, както той си го представя. Любопитно е, че той си го представя последния начин.
Това е исторически период на края на суверенната държава, фундаментална необходимост от революционна реконструкция, като при него революция няма романтичният ореол, а напротив необходимост. И как си я представя тази революция? Между другото смята, че комунистическата революция в Русия е неуспешна поради, цитирам, нетърпение, насилие и интелектуална недостатъчност. Той има лични впечатления от болшевиките, когато посещава Русия в самото начало, още преди да има СССР. И нарича той тази революция космополитична революция към световен колективизъм, като алтернатива на хаос. Колективизмът при Хърбърт Уелс е синоним фактически на глобализъм. Глобализъм по-английски. За тази красива конструкция, там има и декларация за правата на човека, наистина много красива декларация, всъщност стоят вечните геополитически интереси за преразпределение на благата на земята или реколонизацията, поредната реколонизация, която наблюдаваме и сега. Това е неизбежно. Това е част от човешката история. Всъщност, Хърбърт Уелс си признава в една друга негова книга «Русия в мъгла», вече от личните впечатления от Русия, че Западът е много разочарован от болшевишката революция, защото, цитирам, това ще отреже Европа от богатите недра на Русия, от нейните суровини и ще поведе към общото обедняване на Западна Европа. Край на цитата. Евразийският икономически проект, темата, за която също днес ще ви обърна внимание, защо не е неосъветски реванш, каквито са огромните страхове и пропагандните образи, които му се създават, а всъщност е опит за постсъветска, регионална, мини-глобализация, да речем така. Евразия е миниатюрна, но в сравнение с Земята е все пак една част от нея, макар и значителна. Евразийският проект е насрещния отговор, руският отговор. Защо се възприема като неосъветски реванш? Защото това е руския комплекс на Запада към Русия. От една страна ирационален, тя е огромна, непредсказуема, такава е, загадъчна е също. От друга страна е ирационално, икономически конкурент и геополитически. И то сериозен. Между другото, пак Хърбърт Уелс описва този комплекс в британците като хронична русофобия, породена от техните огромни придобивки на изток. Насреща обаче е европейския комплекс в Русия, в руската интелигенция, то още от 18 век. И Европа като понятие и като красив образ, който е жив и у нас, за щастие, просвещенски образ, е ориентир за национална идентификация на руската интелигенция. Дали с положителен или с отрицателен знак няма значение. Дали славянофилски или западнически, с всичките им трансформации през 19 и 20 век. Фактически това стига до същността на Русия, която е била от 18 век през Съветския съюз и до сега. Европейска култура, източна или евразийска държавност, свръхцентрализирана, няма как при тези размери, и православна духовност. Тази триада е част от Русия. Сега, ще ви обърна внимание на 6, така си ги определих, пункта, които отделят Евразийския съюз от неосъветското. Първото, това е икономически проект на регионална интеграция между равноправни партньори. Тук не бива да се свързва Евразийския съюз с ОНД, Общността на независимите държави. И тук има различни позиции. Русия има желание да оприличи Евразийския съюз на ОНД, защото там центърът е Москва. Казахстан и Назарбаев е на противоположната позиция. Той държи да има наднационални центрове и това да е Астана. В Русия най-много да е Екатеринбург, но в никакъв случай Петербург или Москва, една от двете столици. И да не се поставя едната държава над останалите. За газопреносната система също има интересно разногласие. Назарбаев предлага тя да е обща, докато Русия е на съвсем различна позиция. Ето един пример. Армения се присъедини към Евразийския икономически съюз, сега на път е Киргизия.
Но преди да се финализират тези преговори, сами разбирате, че това е геополитическо присъединяване. Армения не отговаря на икономическите условия, нито Киргизия ще отговаря евентуално като я присъединят. Но Газпром изкупи арменската и съответно киргизската газопреносна система. За Беларус това не е проблем, нейната система отдавна е руска собственост. Така че ето ви също едно разминаване между партньори. Но това съвсем не е този съветски модел на диктат. Друг любопитен момент е външната политика на тези три държави. Тя е многовекторна, те са независими и трите категорично са против еднополюсния модел, обратно за многополюсен са. Назарбаев предложи 2010 година, когато ОССЕ имаше самит в Астана, идеята да се организира G-Global, на G20, да бъде още по-голям формата на общност международна между държави, които не е задължително да са на първо място икономически или геополитически. Беларус демонстрира независимост сега почти по всяка възможност, която и се отдава, но сега най-актуалната е по отношение на Украйна и Крим. И тук от една страна Лукашенко защитава националните си интереси и държи на подписания меморандум в Будапеща 1993 година, който гарантира границите на Беларус и Украйна от руска и американска страна и който условието да се изтеглят ядрените оръжия обратно в Русия от тези републики. Така че той няма как да признае случилото се с Крим. От друга страна, Лукашенко праща делегация официално в Крим и казва на украинците, там живеят наши близки хора. Делегацията е за нашите съотечественици и служи като посредник между Украйна и Русия в момента. Винаги, когато е имало войни между Русия и, да речем, газови войни или пък търговски войни, Беларус заема страната на неруския партньор и това не го е криел. Но като цяло при това лавиране фактически не означава, че няма да остане зад Русия при един по-сериозен конфликт. Тоест при Лукашенко имате самостоятелност в рамките на полето, което Беларус позволява. Сега това поле е единствения посредник между Евразия и Европа, тъй като Украйна, за съжаление, в момента загуби тази роля на медиатор. Друг момент, санкциите също са пример за независимост. От санкциите в момента печелят Беларус и Казахстан. От реекспорт на европейски стоки, най-вече Беларус. За беларуски скариди вече се говори и има вицове в Русия, така че Псаки може би е права, има все пак някакви морски връзки с Беларус. И това е желание за оцеляване. Другият момент е деиндустриализацията на Украйна. За съжаление, това беше между другото едно от условията за влизането в ЕС като асоцииран член, най-малкото. Сега цели екипи, научно-изследователски и технически, се евакуират в Русия и в Беларус. Изтеглят се. От друга страна, промишлените стоки на Беларус и суровини се изтеглят към руския пазар. Плюс е удвоен 3 пъти селскостопански износ на беларуски стоки към руския пазар, който Украйна заради санкцията губи. Още един момент. Това е липсата на обща идеология. Това е много важна съставляваща част от несъветския момент при Евразийския съюз. Вярно е, че Путин декември 2013 година обяви, че въпреки че в руската конституция наличието на идеология е забранено, обяви консерватизма като държавна идеология. Това е по-скоро реверанс към патриархалното руско общество и доста засилените напоследък консервативни сред бюрокрацията сили и настроения. От друга страна, това е реакция на неолибералната вълна, която обезличава нацията и държавата като идея. Дори има такава тенденция на разграждане на образа на традиционното семейство, пак неолиберална, която е много чужда на Русия и на Казахстан и на Беларус. Целият изток има свои представи в това отношение. Реакция на
дехристиянизацията на Европа, която между другото може да доведе до деевропеизация, колеги, защото европейската цивилизация е християнска. Това не се записва официално, няма някакво така красиво дефиниране на Европа като християнска култура и цивилизация, но тя е такава. Дехристиянизацията в Европейския съюз е в мег вариант, такъв софт, докато в много сериозен е в Близкия изток в момента. Унищожават се древни народи, свързани с християнската култура на територията на така нареченият ислямски халифат в момента. Изчезват за няколко месеца културни паметници и живи представители на древна история. Изиди, асирийци. Реакция е също така тази политика на Путин към консерватизма, външно, словесна политика, към ислямизма, който дискредитира традиционния ислям. В Русия е много национална и поликонфесионална държава и всеки опит за ислямистки контрол върху територии, например като Татарстан, това е в момента една от ахилесовите пети на Руската федерация, защото има напоследък, последните години, такива, те ги наричат точечни убийства на умерени имами и заемането на длъжностите им от радикални такива. Проблемът е, че младежите отиват да учат в Кайро или други религиозни центрове и се връщат с салафитски настроения, далеч от традиционния ислям. И това е опитът за дестабилизация на целия този регион. За Северен Кавказ няма страхове, тъй като там в Чечения този тип салафитски настроения са изчистени. В областта на образованието обаче Путин е неолиберал. И това го казвам с болка. За съжаление, не само от общуването с живи контакти с колеги и от академията, и от университетите. Финансирането на образованието е на пазарен принцип и минава, бавно се преформатира на такъв в Руската федерация. И на фона на този консервативен словесен поток за единен учебник по история, фалшификация на историята на Русия, това дава храна на публичните дискусии, но истинската политика, финансовата, е против хуманитарната мисъл. И това е тенденция и в Европейския съюз. Тоест тук Русия не прави изключение. Изключение може би има до някъде в Беларус, която запазва съветския си модел, който е немския модел, и в Казахстан, който има невероятно образователната политика. Държавата финансира всички свои студенти, които получат възможност да спечелят стипендии в всякакви университети и на Запад, и на Изток. Друг момент, отличаващ Евразийския съюз от Съветския съюз, това е отношението към миналото, към Съветския съюз. При Русия имате от една страна музиката от съветския химн. От 1943 година няма как да бъде друга музика, това е музиката на победата на 9 май. Не случайно Сталин именно 1943 година се отказва от Интернационала и се връща към руските корени, защото се възпява святата Рус в този химн. Вярно, временно и Сталин, обаче при Хрущов това се редактира. Но пък Путин се страхува от 7 ноември, т.е. той запазва 9 май, но бяга от 7 ноември, денят на Октомврийската революция. И да отдава предпочитание на белоемигрантската философия за руска национална идентичност и не го крие. Ако не той, неговите съветници със сигурност. При Беларус ситуацията е различна. Тя сакрализира съветското минало, пази и 7 ноември, и 9 май. И това не е случайно. 20 век ражда беларуската нация в тази територия, която е в момента. И цялата политика на Лукашенко е на политика на памет към съветското минало, като нещо свято за всички беларуси. Тоест, там национален празник е денят на освобождаването на Минск от нацистите. Не е случайен избор. При Казахстан ви имате трети модел на памет на миналото, по-умерен, няма сакрализация на Съветския съюз, но пък имате исторически изследвания и невероятни музеи на лагерния живот, който
казахите, за разлика от украинците, не обвиняват съветската колективизация като национален геноцид, а напротив, съвсем адекватно определят това явление като геноцид на социален принцип срещу всички народи от Съветския съюз, които попадат в тази зона на богати житни региони. Но има друг момент при Казахстан. Тяхната дата, денят на независимостта на Казахстан, е 16 декември. И тази дата е свързана с Горбачов, драги колеги, и с неговата далеч недемократичност. Сега обикновено или неговия образ е ужасяващ, ако чуете някой симпатизант на Съветския съюз и не само, не все пак национално предателство, знаете всички епитети, които му дават. От друга страна го захаросват като демократ. Не, на 16 декември 1986 година по заповед на Горбачов спецназът плюс войски от Министерството на вътрешните работи жестоко потушават протест на казахската интелигенция в Алма-Ата, която е против налагането на кремълски чиновник за първи секретар на Казахската комунистическа партия. Това не е националистически бунт. Казахите са много толерантни. Това е бунт срещу центъра. И то жестоко потушен именно от Горбачов. Така че те помнят всичко. Казахите, но без емоции. Друга, последна разлика, това е все пак съветската система е тоталитарна. В една степен при Сталин, друга при Хрущов и Брежнев, но това е определението. Докато и Беларус, и Казахстан, и Русия са авторитарни държави, които в мек вариант на просветен авторитаризъм наваксват това време, което имаше Европейския съюз, за да се обедини. Цялата тая процедура, комисии, дискусии и прочие, се решава с едно замахване на перото, с един указ, било то президента на Беларус, Казахстан или Русия, и нататък системата почва да работи. Тоест това им помага в момента. Тук минусът е при всички авторитарни режими въпрос, когато ще има приемник, операция приемник. Тогава ще бъде основната атака отвън. Но те са свикнали, това е специфика на изток. Колкото и на нас да ни е странно, за тях не е толкова отчаиващо. И в заключение пак ще завърша с Хърбърт Уелс. Това, с което съм съгласна с него напълно, е, че той си представя основното оръжие за създаването на новия световен ред като свят без войни. И това е неговата идея. Цитирам го: за него е най-важното свободата на словото и на печата, които са въпрос на лична чест и на граждански дълг. И това е пътя, за да се пребориш, цитирам, за пътя извън мъглата. Мисля, че Аспекто е избрал именно този път, пътя или пътечката към света без мъгла. Надяваме се това да се случи. Благодаря ви, извинете, ако беше малко дълго. Благодаря и аз много на доцент Григорова за нещата, които каза. Ние се опитваме в Аспекто да сме глас на различните идеи, на идеите, които няма да ги срещнете в основните средства за масова информация. Даже аз си мисля, когато говорим за медии, че дори нашите колеги, повечето от които аз действително казвам го без куртоазия, уважавам, но повечето колеги, дори някой не им казва какво да пишат, не ги задължават, все пак не живеем във времето преди 1989 година, но те просто се чувстват длъжни да пишат и да говорят по този начин. Защо? Защото смятат, че това е правилното и че ако си позволят да се отклонят от канона, който им задават съответно големите световни медии, големите световни центрове на мислене, ако се отклонят от мантрите на либерализма, те тогава ще бъдат сметнати за недостатъчно интелигентни, недостатъчно умни и красиви. И за това си мисля, че един от начините, които трябва българските медиатори, казвам медиатори, защото имам предвид не само журналистите, имам предвид и интелектуалците, и политолозите, и социолозите, и изобщо всички тези, които се явяват по телевизора и ви обясняват какво се случва, защо се случва и защо винаги не става така, както трябва,
е по-добре да мислят със собствените си глави, а не с фрази от наръчниците, които им спускат от някъде другаде. Вие сте сега. Благодаря. Професор Силвия Минева съм от Философски факултет на Софийския университет. Присъединявам се най-напред към поздравленията, изказани от колегата доцент Пиргова, също от Христина, която ми е приятелка. И ви поздравявам за това, което правите и за днешната инициатива. Имам и два въпроса, които бяха провокирани от всичко, което казахте досега, в частност от разказаното, интересните детайли, които описа доцент Григорова. Бихте ли определили този нов глобален сблъсък, който се явява тема и на днешната дискусия, като цивилизационен в контекста на това, което ни е известно като сблъсък на цивилизациите от Хантингтън, именната книга? От една страна това е един ми въпрос, или това е само един идеологически, ако ползвам въведението на господин Иво Христов, идеологически сблъсък. До каква степен е цивилизационен или идеологически? Другият ми въпрос е вече по-злободневен и конкретен смисъл такъв. Как вие виждате българското място на фона на този сблъсък и това, което разказвате и описвате тук, ако вземем предвид, ако щете дори и една така официално заявена позиция за това, че България е направила своя цивилизационен избор, превърнал се в клише тази формулировка, със своето присъствие и участие в Европейския съюз и в НАТО. Това са ми въпросите. Благодаря. Дарина. Цивилизационен ли е сблъсъкът? Не мисля така. И знаете ли защо? Защото Евразийския съюз роди едно понятие евразиец, то сега е нарицателно в България, ама това е друг въпрос. И от трите държави само президентът на Казахстан казва: всички ние сме евразийци. Ами разбира се, че ще го каже. То е така заради Русия, чиято мисия още от 19 век е да европеизира изтока. Без Русия те са азиатци. Докато за Беларус и за Русия няма понятие евразиец. Това е само геополитически вектор, външнополитически термин, и руснаците, беларусите са европейци. Беларусите са представители на славяно-балтийска култура. Те даже, когато любимата тема на украинците между изтока и запада, нали, синдрома на жертвата, разкъсвана от изтока и запада, и че те са си все пак запад, а не изток и така нататък, тя не присъства при беларусите. Те казват следното: ние предпочитаме разделението север-юг, ние сме северни. И даже когато става дума за Евразия, те приемат думата Северна Евразия като геополитически проект. Всички ние сме европейци, не случайно Путин, който, пак повтарям, той е неолиберал. Не случайно моделът в Русия е олигархичен капитализъм, плюс съчетан с контрол на държавата върху стратегическите ресурси, но това не е консерватизъм. Консерватизмът е словесна мъгла в момента и тя успокоява емоциите в Русия. Но на дело идеята е да се съобразят руското общество, беларуското и евентуално казахското с европейското. Тоест идеята за голяма Европа е водеща, поне за сега. И тези санкции, които от страна на Европейския съюз са като икономическа берлинска стена, с която искат да се оградят от своя изток Русия. Това би било грешка. Така че не е цивилизационен сблъсък, така го представят, но според мен не е. Място на България, ние сме в Европа отдавна. Това е този избор, ние сме го направили с покръстването. Това е първото. После с нашата азбука, която ни свързва с Русия, защото идват колеги руснаци и казват: вие имате много интересен архаичен език, използвате такива термини. Аз казвам: и това е църковнославянски. И той: да, и това е средновековен български. Те: да. И вече започват да мислят: ама това не е руска азбука. Тоест тези пропагандни клишета, които там ги има, то ние нищо не правим, за да популяризираме. Климент Охридски, ние не пишем на глаголица, пишем на кирилица. Това е дело на Климент Охридски. Да ме простят колеги македонци, ако има тук такива, но това си е така. Така че ние сме си в Европа. А какво се говори в момента за цивилизационен избор? Само не бих искала да чуя за евроатлантически ценности, такива няма. Това. Да, сега само ще помоля на господин Кичашки. Тони, дай моля те на господин Кичашки. Аз междувременно ще кажа, че
пак във връзка с злободневието, което каза професор Минева. Много е тъжно, че българската политика, особено българската външна политика, е поставена, или по-скоро не е поставена, тя сама се е поставила в едно изключително унизително положение, в една изцяло васална позиция спрямо силните в световен мащаб. Погледнете само как изглеждат чисто антропологически последните трима български външни министри. Господата Николай Младенов, Кристиян Вигенин и сегашния. Ами те са просто като извадени от кълъв, един евроатлантически кълъв, нали? Человек в футляре, както нали, има един такъв разказ. Хора без собствена мисъл, хора без собствена инвенция, без собствено въображение, хора, които могат да повтарят единствено заучени клишета. Какво искате от такава външна политика и от такива хора, които изразяват подобна външна политика? Те могат да бъдат само ретранслатори, но в никакъв случай не могат да изразяват каквото и да била българска идея. Господин Кичашки. Здравейте, Петър Кичашки се казвам от Института за модерна политика. Аз искам да кажа нещо много просто като послание към хората, които работят в Аспекто и искам да го аргументирам. Искам да ви кажа най-краткото, ясно, точно и надявам се звучно браво! Благодаря. Браво, приятели, и продължавайте се напред. И това не гледайте на това като на думи извадени от клише, защото идват от сърце. Защо е важно обаче да продължавате напред? Защото живеем във времена полемични. Живеем във времена, в които мишоци преди 1989 година днес си изкарват най-големите дисиденти. Защото живеем във времена, в които преподаватели по научен комунизъм днес са най-десните шини шамани. И това, разбира се, не е типично български феномен. Тези хора са проекция на новия световен сблъсък. Те са всъщност говорители на тази част от световното статукво, която не иска да чува вашия глас, защото не им е приятен. И тези хора, разбира се, те сами по себе си у нас не са важни. Геополитически обаче, те са проводници на една огромна машина. Една огромна, медийно подплатена, разбира се, българските медии в една част от спектъра далеч не се различават от световната машина, медии и политика, които работят в една и съща посока. И тя не е вашата посока. Не е нашата посока, на всички, които сме тук. Затова, и само искам да го облека през пример, преди година, понеже никога така се е случвало, никога не съм се интересувал от политиката в Южна Америка. Просто никога не ми се е налагало, не ми се е случвало. Преди година един колега ме пита какво знам за Уго Чавес, аз казах, че е диктатор, толкова ми е била къла. С годините, през последната година обаче започнах да чета повече, да се образувам. Всъщност Уго Чавес не е диктатор. Той е един човек, който всъщност създаде Венецуелската конституция, впрочем е пример за това как трябва да изглежда един модерен конституционен документ. На Уго Чавес му спретнаха 2002 година същото нещо, което спретнаха в Украйна. Същото, даже до снайперите. 1:1. Разлика нямаше. Във Венецуела не сработи обаче, за съжаление на отвъд океанските ни национални уж приятели. И тази машина, която работи, промива мозъци на всякакви нива. Ето, моят мозък преди година беше промит, за това да си мисля, че вълната, която се заражда в Южна Америка, която е против Международния валутен фонд, как не ги е срам, са всъщност някакви диктатори. Така че тази вълна промива мозъци. И затова е отговорност на умни хора като вас да дават другата гледна точка. Защото другата гледна точка, мейнстрим медиите, голямата машина няма да я покаже. Това е отговорност на всички критично мислещи хора. И затова не просто ви призовавам да продължите напред. Аз смятам, че сте задължени от всичките хора, които са тук, да продължите напред. Успех, приятели! Благодаря. Благодаря много. Това не е лесно, разбира се, защото не е лесно да вървиш в страни от този коловоз, който е вече начертан дълги години. Начертан е, както ти каза, основно от бившите преподаватели по научен комунизъм. Аз
нямам нищо против бившите преподаватели по научен комунизъм, имам против бившите преподаватели по научен комунизъм, които са станали неолиберали и антикомунисти. Това ми се струва нечистоплътно и нехигиенично. Да. Аз се казвам Иво Христов, аватара ми отсреща. И мислех да не взимам думата, но... казвам да не взимам думата, ще се мръдна малко нататък. Мислех да не взимам думата, обаче се налага. Защото тук става въпрос за новия световен ред и новия сблъсък. И благодаря на доцент Григорова, че тя все пак фиксира някои важни цивилизационни проблеми. Тук не става просто за сблъсък, дума за сблъсък между две равнопоставени, с плюс и минус, разбира се, знак цивилизации. Не става въпрос за дали единия или другия геополитически център ще смели междинни общества като нашето. Ако това е така, дали ще бъдем обект на глобализацията от изток или от запад, няма особено значение. Резултатът ще бъде летален за нашето изпосталяло общество. Става въпрос за по-голям залог. И това не са силни думи, става въпрос за бъдещето на човечеството в този му вид. Това, което се предлага като либерализация и либерализъм, е всъщност кражба на думата либерализъм, на терминологията на либерализма, а зад него се крие една цивилизация, която е, ще използвам силен термин, човеконенавистна. Подменя се кода на човека. Подменя се менталността на човека. Подменят се ценността на човека и неговата връзка и превръщането му с Бога, ако щете, и превръщането му в потребителско животно от най-долнопробен ранг. Подменя се менталността на човека. Виждам го в нашите деца, в нашите студенти. Ние говорим на един език, но всъщност е подменен вече кода и това е, за съжаление, в някои отношения необратим процес, макар че виждам много студенти, което много ме радва. България в този световен сблъсък е обект, а не субект на собствения си живот. За първи път сме изправени пред възможност, и то зловеща възможност, след 15-20 години България да я няма. В буквалния смисъл на тая дума. Да, българи ще има. Къде са траките, например? Ами тук са, някъде между нас, но се е разпаднало това, което е душата на народа. С тая душа на народа в момента вървят ръждивите процеси на разпадането на социалните връзки. Онзи ден четох едно социологическо изследване. Само 4% от младежите между 15 и 30 години въобще се интересуват от политика. Над 80% от българите приемат за общо действие единствено само и верига на солидарността, само по отношение на техните деца и на техните родители. Какво е на лице? Разпад на обществото. В пълния, в буквалния смисъл на тая дума. Няма задружно социално действие, да извлечем колата на българската пропаднала държава на някакъв друг хоризонт. Нещо друго. България е вкарана в един коридор от възможности, възможно най-ниския от всички възможности. И в този сблъсък на новия световен ред, ние сме на дъното на хранителната верига. Така че от нас зависи дали ще хванем последния влак. Това исках да кажа. Благодаря, доцент доктор Валентин Вацев. Добър вечер на всички. Когато влязох в тази зала тази вечер, си спомних за този афоризъм, според който нищо не може така да разколебае човека в неговата правота, както внезапният прилив на негови съмишленици. Веднага след това обаче се успокоих, че това не са мои съмишленици, а това е по-скоро присъствие в чест на великолепното списание Аспекто. Това е признаване за добре свършената работа от страна на редакцията, така че аз тук не съм много в прицела. Сега, аз съм приготвил да кажа нещо във връзка с дискусията и това, което съм приготвил е в чест на списанието и на хората, които го правят, но преди това трябва да се обърна към някои напълно насъщни неща. Току-що чух, че това списание е дисидентско. Ако това е вярно, то е само по съдържанието си. По форма това е лъскаво, красиво списание, което със своята естетска форма дори ме безпокои. Според мен дисидентското издание, ако изобщо знам смисъла на тая дума, е нещо, което ти носиш в ръкава си с гънато на 16,
използваш го по принципа прочети и продай нататък, а когато те арестуват с него, трябва да си готов да го изядеш. Признавам с известно неудобство, че няма да мога да изям списание Аспекто. Поне няма да мога много бързо да го направя. Както и да е, това списание радва и със съдържанието си преди всичко. Освен това, изненадващо за мене, тъй като аз вярвам, че все пак доброто бойно издание е на бозова бакалска хартия с некачествени илюстрации и се носи в задния джоб. Все пак това красиво списание, този естетически обжедар, радва окото и другите сетива. Другото, което искам да кажа е, че на това списание, то вече излиза 8-ми брой, и аз не мога да повярвам, че той е успял. То очевидно е успешно. То очевидно намери своята публика, намери своите читатели. С вродената ми мнителност, аз по едно време се замислих дали да не хвана на тясно Петър Волгин и да го питам какво правите тия броеве, къде ги криете? Оказва се, че то се изкупува цялото и не може да се намерят екземпляри от старите броеве. За моя изненада той е успешно списание. Защо за моя изненада? След малко ще разберете. Моя светоглед, моите очаквания от света, моята оценка за културната ни ситуация не включваха успеха на това списание. Толкова по-приятно е, че то успя наистина. И аз гледам на него като на поличба, като на щъркел. Щъркел е една проста птица, всъщност, а така се радваме на щъркелите. За мен списание Аспекто с успеха си, с безспорния си успех, е по-скоро белег на нещо, което идва, което е на път да почне да става. Какво точно имам предвид? Напомням, че преди няколко дена ни отпразнувахме светлия празник, 25 години от падането на тоталитаризма, нали така? В моята градинка, в моя квартал, където на много малка площ са жилищата на хора от рода на Димитър Талев, Димитър Димов, Богомил Райнов, Валери Петров, доскоро ни радваше с участието си, разбира се, Илин Пелин. Това е едно много тясно място, където много хора с важни имена са живеели. Там вече имаме паметник на Георги Марков. За мен, мои познати, които не могат да се похвалят с моята толерантност, бяха бесни, а аз изведнъж усетих едно приятно чувство, когато видях какво стана. Първо дойде уважаемия президент, който всеки път, когато вземе думата, когато каже нещо, ме вкарва във весело изумление, примесено с... грубо казано, той предизвиква в мене когнитивен дисонанс, както когато Варламовата ослица е проговаряла. Само че тя е казвала важни неща. Във всички случаи аз се питам, ама и това ли го има? Значи той дойде, ощастливи публиката с тънки наблюдения, с мъдри мисли, разбира се, с яростно антикомунистическа нагласа. Който не знае с кого имаме работа, веднага ще помисли, че е висял на ченгели в подземията на Държавна сигурност. Всъщност, уважаемият президент в своята младежка биография има вълнуващи периоди на комсомолско секретарство, както си му е реда. Но аз наистина не съм спирал да се изненадвам как активни комсомолски секретари и партийни секретари в момента живеят между нас като жертви на комунистическия тоталитаризъм. Способността на българина да прави двойна биография в един и същи живот ме изумява винаги. Свърши милото тържество и там останаха 20 на души, кварталния седесариат на площад журналист, които аз повечето познавам, с повечето от тях общувам, разбирам се много добре и дори ги държа под ядрения си чадър. Ближе им раните, опитвам се да поддържам с тях контакт и общо взето успявам. Изведнъж ми дожеля за хората и за тези, които са замислили събитието и мероприятието. Така се държи катакомбна секта. Всъщност за какво става дума? Само 2 дена преди днес ние отбелязахме гордия празник – победата на българската демокрация. Но как да не съм развеселен, когато виждам, че повече от половината българи отказват да играят политическата игра, която ни спуснаха отгоре надолу. Това е процента на българския избирателен абсентеизъм. Повече от половината българи не гласуват. Те просто не приемат тази игра. И другото, което ми изненадва, е, че повече от половината българи не са склонни да говорят лошо за Тодор Живков. Човек, когато аз жестоко съм критикувал, но и защитавал.
Това означава, че победата, която отпразнуваха кръговете на българската власт преди 2 дена, е била пирова. Това означава, че нашето общество е на път да се оправи от тежкото пиянство. Това означава, освен това, че ние много скоро ще имаме нужда от думата демокрация, защото демокрацията, аз съм съгласен, че това е уважение към всички малцинства, но демокрацията все пак е и гласа преди всичко на мнозинството. Съвсем скоро ще имаме нужда от демокрацията. И нещо друго, което от естество да ме напрегне, но трябва да приема и това, че групата хора, които държат властта в България, които задават дискурса, които определят дневния ред на нашите мисли, вече съвсем скоро няма да могат да упражняват властта си без насилие. Меко софтуерно насилие, например да изгониш Петър Волгин от радиото. Разбира се. И твърдо насилие с ръкоприкладство, дори с по-силни мерки, което също не е невъзможно, поне в мечтателното съзнание на властимеющите. С други думи, българската история е на път да се динамизира. Мнозинството в България вече е изкашляло либералният опиум. Казвам така, за да спестя минутите. Сега, аз съм приготвил едно много кратко експозе по повод събитието, победата на списание Аспекто, и ако имате търпение, ще го споделя с вас. Заглавието е, аз се извинявам, глобалната есхатология и съдбата на истината в 21 век. Когато човек се готви за такава публична изява, той трябва да е решил трите си основни въпроса. Първо, какво иска да каже? За мен този въпрос е решен. Как да го каже? Тук има вечен проблем за формата, тъй като формата е това, което иска свобода. Човек никога не знае каква форма е най-добра за ситуацията. И трето, как да озаглави, как да назове това, което казва. Затова, когато Петър, господин Волгин, ме попита дали имам нещо за казване, участвайки в една дискусия, аз май така разбрах смисъла на мероприятието, аз отговорих положително. Да, имам какво да кажа. А как да стане, не знаех. Това как винаги зависи от конкретната обстановка и по правило човек в такива случаи импровизира. И тъй като за мен основна мерна единица за време е 45 минути, това е моя професионална деформация, аз се почувствах объркан, когато научих, че ще се изказвам не повече от 15 минути, а по-малко по-добре. За мен 15-минутно изказване е нещо като мълчание с елементи на кашлица. Разбира се, аз ще спазя регламента. Решението на третия проблем, как да озаглавя всичко това, аз го забравих. Както винаги аз забравям как да озаглавявам изказванията си. И затова, когато Петър Волгин ми позволя да ме пита за наименованието на темата ми, се получи това заглавие. Просто в момента четях какво мисли Хайдегер за Ницше и затова се получи това ненужно, съдбовно, претенциозно заглавие. На немски изглежда добре, но на български такива заглавия могат да предизвикат само ненужно оживление. Аз лично, когато ми говорят на този жаргон, се усмихвам саркастично. Първото, което следва да кажа е това, че в този контекст думата есхатология има по-скоро метафорен смисъл. Винаги съм бил твърдо против опитите да се използва откровението на свети Йоан Патмоски за конюнктурно текущи цели. Винаги съм се съмнявал в уместността на всеки превод на този боговдъхновен текст, направен с цел да се осмисли нещо точно от днешния ден, да се употреби този страховит текст за исторически цели. В Откровението Йоаново се говори по загадъчен начин за допирната точка между времето и вечността. Признавам, че след многогодишни размисли върху това аз си оставам неготов да кажа нещо смислено по този въпрос. Това е трансисторическо събитие, което ме държи мълчалив. Но ако под есхатология се разбира виждане за края, да, употребата на тази стара дума тук е напълно уместна според мене, защото аз съм убеден, че светът, такъв какъвто до сега го виждахме и разбирахме, тласкан от не съвсем понятни сили, се доближава все по-плътно до една такава точка, отвъд която не можем да погледнем. Тоест, ние не бихме могли да извикаме на приятеля си, който се отдалечава надолу по улицата: хайде и след войната в 6 часа при чашата.
В името на семинара, или там каквото е, се споменава и за сблъсък, конфликт. Но аз, за разлика от господин Волгин, не мисля, че предстои по същество сблъсък на нещо с нещо, на някой с някого, например на добрите с лошите, както е в съзнанието на българските политически примитиви. Силите на доброто, предвождани от синеокия рицар, лидер на англосаксонския демократичен свят, срещу орките на Мордор, предвождани от този, чието име и аз дори не смея да произнеса след залез слънце. Всъщност, ако трябва да се уточняват глобалните роли, самата Русия безмилостно се сблъсква със себе си, с недобре осмислената си съдба към днешна дата. Същото се случва и с Америка. Тя също се сблъсква със себе си непрекъснато и трябва да си български, прости Господи, демократичен политолог, за да не видиш това. Всъщност, глобализираният свят днес се сблъсква със себе си, с досегашната си природа или илюзия за себе си. От този сблъсък със себе си той ще излезе и ще има ново небе и нова земя. Или няма да излезе изобщо. Защо пък да вярваме в исторически приказки с гарантирано добър край? В този смисъл за мен ситуацията наистина е есхатологична. За мен началото на това, което днес наричаме глобализация, една наистина есхатологична сила е в средата на 70-те години на миналия век. Аз не искам да правя вечер на спомените, но ще отделя минутка за този период. Тогава завършиха много неща и започнаха много други неща, също важни. Завърши хубавото време на Европейския съюз, този най-щастлив и най-успешен до тогава следвоенен проект на европейската средна класа, защото Евросъюза беше точно това. Успешен проект на европейската средна класа. За наднационално икономическо, а защо не и политическо управление. В средата на 70-те години изтекоха обаче Летран Глориос, славното 30-летие. Светът се промени някак неусетно и дълбоко. В България, аз помня добре, се заговори за изчезване на екстензивния ръст на социализма и за ИРСО, каквото и да значи това. Не би трябва да знаете. Появи се незнайно откъде общността на любителите на единството, творчеството и красотата. Както виждате, съюзите, ситуационни, но исторически, морални съюзи на богати, умни, възпитани, какви бяха другите? Собственици на айфони, разбира се. Тези съюзи не са от вчера. Те имат корени в новата българска история. А в АОНСУ, където, както си му е реда, работиха синовете и дъщерите на правилни, прогресивни и заслужили семейства от управленски елит на социалистическа България, от средата на 70-те години започна перманентен конкурс за най-сладък антикомунистически виц. Всъщност следва веднага да се коригирам. Споменатите правилни дъщери и синове с правилен произход не работиха. Работих аз. Им беше добре, а на тях им беше добре не защото работиха, а защото не работиха. В годините, които описвам, този тогавашен елит, всъщност това е днешния елит, аз ви говоря за точка 0, за кота 0 на днешния български елит, хората с двойни биографии. Този елит организираше семинар за изучаване на трудовете на Римския клуб. Вече се бяха появили изключително важните съчинения за границите на растежа и за кризата на демокрацията. Накратко, в 70-те години станаха едновременно две съдбовно важни неща. Първо завърши епохата на индивидуалния, на индустриалния капитализъм и финансовия капитал, нещо старо само по себе си, се доближи плътно до изпълнението на задачата за господство над индустриалния капитал. И едва в този момент стана валидно, ако не пророчеството на Маркс, то поне неговото предчувствие за окончателното реално подчинение на труда спрямо капитала. Но не на капитала изобщо, а именно на финансовия капитал. 70-те години на България бяха навечерието на окончателното господство не на капитала изобщо, а точно на финансовия капитал. И това сега е налично в целия свят. Второто важно нещо стана в политиката. Започна войната срещу средната класа в световен мащаб. Появи се екологията като една нова религия, появиха се нови изключително странни, плашещи, но и привлекателни нови културни форми, трендове, факти. Епохата на Едгар Бърроуз, аз така си я наричам. Тогава започна и началото на края на модерността.
Появи се деиндустриализацията, процес, който се разгърна със страшна сила и днеска ние виждаме как Барак Обама обещава на своите сънародници да реиндустриализира Америка, като върне индустрията от Китай в територията на Съединените щати. Разбира се, той лъже. Нищо такова няма да стане. Един мой познат министър-председател на България преди известно време обещаваше да индустриализира България също. Това е интересна задача. Другото беше денационализацията, тъй като финансовия капитал не признава никакви нации. И накрая, разбира се, деинтелектуализацията, аз за себе си го наричам дебилизация. Тогава се сложи началото на днешното състояние на нещата, при което 40% от младите хора свързват края на комунизма с рухването на китайската стена, а мои студенти в час ме питат къде е държавата Македония. Там, където работя, във висшите учебни заведения, сигурен бонус имат студенти, които могат да напишат без грешка трудната дума трансцендентализъм и хомосексуализъм. Но всеки, който може да изпише думите си без груби грешки, има шанс да се надява на диплома. Това е здрача на българската култура и на българската цивилизация. В модерността истината играеше изключителна роля. Нека да напомня, че великата заслуга на Декарт беше, че научи Европа да прави разлика по сигурни критерии между истина и неистина. Хегел написа най-вдъхновения химн за тържеството на истината във формата на абсолютен дух. В модерността истината и разликата между истината и неистината беше релевантна. Като човек от епохата на модерността, вече не напълно млад, за мен разликата между истината и неистината продължава да бъде важна, колкото и да звучи това банално. Но ние живеем в постмодерната епоха, а за мен това е периода, в което станаха валидни откровенията на оня принстънски професор Франк, който написа едно вдъхновено есе с изключително скандално заглавие, което е неприлично в американския свят да се произнася пред хората. On bullshit се казва, моля за извинение. В това есе, малка книжка, принстънският професор, плюйки на целия добър тон в Америка, обясни, че са се появили нови ситуации, в които разликата между истината и истината няма значение. Ситуация, в която този, който обича да казва истината, е свободен да я казва. Този, който желае да лъже, също може да го прави, най-много да го осъдиме морално, но най-валидни са тези, които са дълбоко незаинтересувани от разликата между истина и неистина. Способността на този свят да не прави разлика между истина и неистина, това е горе-долу като способността на българското общество да не различава, примерно, мога ли да кажа, Петър Волгин и Калин Манолов, с елементи на преувеличение. Уважаеми дами и господа, мои колеги, приключвам с тревожното усещане, че в постмодерната епоха е на път да се сбъдне мрачното пророчество на един несправедливо забравен американски политик и военен, но умен човек, за военен умен, мислител, който каза, че ще дойде време, когато единствената разлика между истината и неистината ще бъде, че истината е истина, а неистината не е истина. Днес в нашето общество господства и се налага с всички сили усещането за безразличие към разликата между истината и неистината. И ето, без да очаквам нищо хубаво, общо взето, тъй като аз съм апокалиптично настроен, аз съм толкова доволен, че списание Аспекто, което очевидно държи на разликата между истина и неистина, успява и вече кой брой? 8 брой излиза. Преди да ви затворя, че успеете да свършите чудесни работи. Нашата обществена задача, или в най-лошия случай моята лична задача, приключвайки, е да продължим да водим джихада, за да удържим разликата между истина и неистина, тъй като без тази разлика земята ще бъде тъмна и безвидна и никой няма да разпери криле, за да различи земята от небето. Така приключва историята, която няма сили да различава истината от нейната противоположност. А ние ще продължим да се бориме. Благодаря ви за търпение. Валентин Вацев, знам, че е предизвикателство да говориш след него, но предполагам, че тук има достатъчно хора, които обичат предизвикателства, така че моля, имате думата.
Тодор Тодоров съм, доцент в философски факултет. Понеже чух думата есхатология, ще се хвана за това. Вижте, живеем в свят на с тенденция за световна инфантилизация. Един свят, който може да бъде описан като плосък свят. Свят, който отново се омагьосва, противно на това, което Макс Вебер твърдеше за разомагьосването на света. Ние отново попадаме в, така се каже, света се връща към своите фундаментали, към основни противопоставяния между красиво и грозно, добро и зло. Питър Бъргър говори за завръщането към религиите, към архаични форми на световъзприемане. В този смисъл страхувам се, че живеем в свят без есхатология, без възможност за есхатология, в един без есхатологичен свят. Това означава, че ние трябва да намерим някакви нови форми на съпротива, трябва да намерим нови начини за саморефлексия. В нашата българска действителност ние сме придобили навика да работим с едни традиционни противопоставяния, исторически, политически, да кажем комунисти, антикомунисти или пък номенклатура, соцноменклатура, някаква нова интелигенция. Проблемът, който стои пред нас е да възприемем новите реалии, в които живеем, пред които сме изправени. И в този смисъл се нуждаем от дразнители, нуждаем се от шамари, нуждаем се от предизвикателство. Затова списание Аспекто наистина прави нещо, което е много важно. Мен ме интересува повече какви са формите на съпротива, които бихме могли да приемем, доколкото в случая става дума за една борба с собствената ни култура, модерната ни европейска култура, от която ние не можем да се откажем, която все пак Грамши говори за това още преди много години, културната хегемония, това, че не става въпрос само за идеология, за културата, от която ние сме част, от която трудно можем да излезем. Може би това, което казвам, звучи твърде песимистично, това, че няма възможност за есхатология и какво можем да направим в един такъв свят, който не ни предлага възможност за изход. Ситуация, която изглежда безизходна в културно отношение. Благодаря на доцент Тодоров. Да. Заповядайте. Добър вечер и от мен. Много от вас, предполагам, ме познават. Казвам се Георги Сенгалевич, археолог, възпитаник на този университет. Какъв е този сблъсък световен, който наблюдаваме днес? Ето, преди 2 дни беше 10 ноември, либералните медии ни заляха с дитирамби във връзка с падането на Берлинската стена преди 25 години и как се възцарил мир, спокойствие, свобода, всички пият Кока-кола, обличат се марково и е настанал края на историята. Нали? Това е либералната утопия, нейната цел. Какво стана за тези 25 години? Разруши се двуполюсния модел света, който беше гарант за мира и стабилността в глобален мащаб. И една от двете свръхсили тогава реши, че може да прави каквото си иска, да провежда империалистически войни по целия свят, но днес виждаме как нещата се променят. Виждаме как една Латинска Америка, например, която дълги години, десетилетия беше задния двор на САЩ, вече не е този заден двор и върви по свой собствен път. Виждаме Русия, която се възражда от руините на катастройката и на шоковата терапия, през която премина. И виждаме европейски народи, които протестират масово по улиците на европейските градове. Виждаме антиглобалистки движения в цяла Европа, които набират сила и евроатлантически елити, които губят все повече почва под краката си. Аз ще припомня едно изказване на президента на Чили, Салвадор Алиенде, от 1972 година в ООН, който много ясно и точно още тогава характеризира какъв е този глобален сблъсък. Той казва така: ние днес имаме работа с големите транснационални компании и корпорации, които са много могъщи, които нямат знаме, нямат национална принадлежност, нямат дори и класова принадлежност някои от тях, но които искат да владеят света. Сблъсъка именно между тези корпорации и държавите. Държавите с техния социален и национален аспект
които са заложени всъщност в тяхната характеристика като форма на обществена организация. Това е именно сблъсъкът днес. И ние виждаме през призмата на евроатлантическия така наречен цивилизационен избор, как в момента се лансира, например, това трансатлантическо споразумение, за което вие много добре знаете, и което всъщност ще доведе именно до подмяна на демокрацията, ликвидиране на държавите и на техния суверенитет и възцаряване на корпоратокрацията, на властта на корпорациите, на този транснационален, наднационален капитал, който иска да властва над света. Така че този глобален сблъсък е по-скоро конфликт между една група от световния елит и народите, заедно с техните държави. Той не е нищо повече от това. И колкото по-скоро го разберем, толкова повече ние, които тук може да имаме някакви различия, ще успеем да се обединим в един обществен фронт, за да защитим собственото си общество и своята държава. Това е битката днес. Благодаря на господин Сенгалевич. Аз все пак продължавам да държа на различностите, защото за мен те са ценни. Нека да не махаме всички граници между различните идеи, между различните схващания за света. Между другото, тъкмо либерализма в неговите крайни форми прави точно това. Либерализма казва, или поне в тези в българския му вариант, той казва няма ляво, няма дясно, няма нация, има само не знам какво, пазар или само добро и само зло. Най-добрият начин да унищожиш всякаква съпротива срещу статуквото е да махнеш границите и да кажеш, че няма различни виждания за света, няма различни схеми за това какво трябва да бъде бъдещото общество. И затова аз държа, поне личното ми мнение е, че трябва да има различност, трябва да има разпознаваемост на различните идеи, били то леви, ляво-радикални, националистически. В това е богатството на едно общество. Само два практични анонса по повод повдигнатия въпрос от господин Сенгалевич за трансатлантическото партньорство за търговия и инвестиции. Сиреч договора за общ пазар между Евросъюза и Съединените щати. Цялата информация по тази тема можете да намерите на сайта на Солидарна България solidbull.eu. Там също може да намерите и европейската подписка срещу трансатлантическото партньорство. Стига да желаете, може да се включите. И втория чисто практичен анонс е, че от утре 8-ми брой на Аспекто вече е на пазара, тъй че е ваш. Остава ми да кажа огромно благодаря на хората, които дойдохте тук. За нас действително вашата подкрепа е страшно важна, защото иначе за какво работим, ако няма отзвук и ако няма желание сред вас да четете, да се съгласявате, да спорите, да не сте съгласни с всичко, което се казва. На финал още веднъж ще изразя огромна благодарност към всички мои колеги, като се започне от издателя Васил Александров, главния редактор Калина Андролова, Иво Христов, Лия Димитрова, дизайнера, Тони Киселинчева, също един прекрасен колега. Благодарение на всички тях това списание е възможно и на вас. Благодаря ви.